Zombie apocalypse. Здравейте, хора! Това е втора част на просто сървър в Майнкрафт. Показах ви в първа част, в момента се обработва, нали, обработваме я, за да мога да я кача. Показах ви в първата част това, моята къща, така че няма да ви показвам. Вие ще видите как с Байпенио загиваме, умираме, за да можем да се предадем до къщата. Трябваше да закусваме. Умряхме, прибрахме се и има крипър в това, при кравите. Внимавайте само да не гръмне. Ти не ходи там, защото ще те види и ще дойде при теб да гръмне. Сега как да го убия то? Сетих се как ще го отрепам, чакай. Стой. Не. Да. Данка, що лефна? Окей, Данката, хора, Данката лефна. Не гърми. Не гърми, бе. Не! Добре, още един път не трябва. Yes, бе! Добре, хора, вече крипър няма. Има трета паяците! Yes! Yes, хора, ще имаме водица! Убий го той, байте ми. Ето пише. Отивай се развиваш. Кога порасте това дърво, Пепи? Какво е? Какво правиш тук? Какво правиш тук, бе? Доктор си. Отивай си там в твоето... Добре, чакай. Айде отивай, нали снимаш клипче? Снимай, дай. Почвай, дай. Да, бе, гледай какво е. Айде отивай си там в спалнята. Тъпите реклами. Хора, вижте на Пепи дървото колко е пораснало и колко е яко. Ти сега имаш ножица, можеш да вземеш от розовите дървета. От розовите листа. Да. Ще взимаш ли? Да. Бати якото човек. И виж, върху зелените наслага и розови. Само че, виж, дигаш. Нали виждаш това листо карта? Само да ти покажа, виж. Виж, бе. Да. Виж. Ей, тук отгоре слагаш листото и го продължаваш. Тук по средата да остане дупка да се вижда. Така, аз не знам какво да правя в този сървър. В този момент. Сега не знам какво да правя, така че идваме тук да видим в крафтинга какво можем да направим. Можем да направим много работи. Аз се направя само ето и нещо. Така, моля ти се, тия двете сполука 1. Защита 2. Добре, ще ги пробваме. Дали ще станат. Това и това ги слагаме тук. Това ще го вземем, това го махаме. Слизаме долу на... Да. И слагаме въдицата. Добре, тази книга не става. Чакай, не е ли обратното? Добре, нито едно от двете не става, така че... Сполука. Не. Добре, значи тия не знам за какво са. Така че ще ги оставим тук на YouTube. Shadow Gangs, като дойде ще ги види. И ние отиваме за риболов. На риболов. Там има някакъв пич. А това е мангала.
Така се е написал. И хвърляме водицата, да видим какво ще извадим първи път. Тук сме, бе. Добре, ще клъвне. Много рано го извади. Много рано извади водицата. Не. Защото влизането е строго забранено. Само аз и Пепи. Пепи, имам изненада за тебе. Welcome. Welcome to the me. Заповядай. Дано да стане толкова вече. Трябва да стане. Ето. Аз какво ти казах, че ще стане. Еми така. Пепи вече има куче. Аз имам куче. Пепи има куче. Данката. Мангала, както съм написал. Къде отиде, бе? Мангал? Данка? Къде си? Аз знам, че си навсякъде. О, добре, хора, идва нещо. Добре. Убива. Може. Става. Да. Какво? Защото дето е валяло са се спалнали. Сега ще го взема, чакай. О, лък. Супер, аз имам един у нас. Аз съм много прост. Може това вече да съм го направил поне 100 пъти, бе. Да си го правя... Абе, сега ще. Ако ти трябва камък, имам у нас. За айрон мога да ти дам 10. Мисля, че да. Сега ще ти кажа. Ела вкъщи. Така, хора, ще го направим ден, защото дънката няма да го. Ела пред нас. Не, бе! Ела, бе, айде, ела, бе. Това е за тебе, защото аз имах 18-10, се оставих за мен да снимам. Това, бе. А? Еми, защото е забранено. То няма нищо без това. Е бак. Тупа му. Ай. Лъка ми, бе. Дай съм сигурен, че е това. Вали, бе. Крий се, защото сега ще излезнат зомбита, влизай. Чай, сега ще го излезнат. Да. Пепи. А това на лъка действа ли, бе, хора? Аз много с книгите не съм запознат. И... Добре, виждам, че нито не действа. Аз съм дал кирка и брадва. На те. Така, идваме тук. Правим и така. Хоп. Мисля да ходя да ловя риба. Да, ще ходя да ловя риба. Нищо. Влизай. Абе няма нищо. Хора, ако забива, съжалявам просто. Какво? Еми, така, де я знам и ние не знам. И хора, надявам се да се чувам, защото предишните клипове не се чувах. Заради... Хора, отиваме за кон. Ай, хора, закончи. Хора, айде за конче.
Така само, че се кача догоре, за да си взема едно въже. Ако стане нещо. Много работи, виж, направи си по-добре броня. Трябва да имаш за някаква броня все пак. Добре, аз пък толкова айрон имах. Или той не е изпечен. Бе, аз съм... Айрона мисля, че ми е горе в печката, бе, хора. Бе, аз имам още един стак айрон. Данка, ако ти не стигне, като влезнеш в къщата, на първия етаж има един чест, има 10 айрон. Вземи си, ако ти трябва. Защото аз се сетих, че горе в печката имам още един стак айрон. Какво ще да правя? Да, закон. Да хода. Закон. Тя ти излезе най-отгоре в крафтинга, ще ти излезне. Каква броня да си направиш? Иди виж, бе, Пепе. Иди му помогни. Иди виж, да той... Ама айрона в тебе ли? В честа, като влезнеш в къщата, в ляво има един чест, дето е самичък, над големия. Да, в моята. На първия етаж. Тук. Колко ти трябва да си вземи? Взимай го целия. Ние с Бай Пеню ходихме по това, бе. Сега хора, знаете ли какво ще хапна? Риба. Да. Жар. Рибка на жар. Да седнем тук и да чакам. Добре, аз ли някаква броня? Добре, хора. Лека полека бронята за полета. Оп. Аз ли значи някаква броня? Имам пляска, жилетка, дори там за такова, за панталон нямам. Окей. Да ходя някъде да търси нещо. Ходете с Пепи, аз съм тука. Бай Петю, айде. Къде си? Не ме интересува ви какво ти е името. Айде, къде си? Тъпите реклами, бе. Тук, къде си? Що така забива тази игра? Не, бе, къде? Къде си? Навсякъде. Тук, пред ресторанта. Данка, снимаш ли? Не мога. За риба съм. Къде си е? Оп. Данка, има овца, бързо ела да си вземеш. Там на отсрещния остров. Идва зомби с такова към тебе. Не, той се махна. Сега идва към мен. Ай! То сме оцели. За последен път старото се уволнява. Много яка песен.
Има, да, ама е ограбено от мен. Имам бутушки, Данка, искаш ли? Да. Ама са кожени. Аз имам айрон. Тогава ги хвърлям тук. Ако беше такова, ако беха панталони, ще да ги взема. Нямам панталон. Панталона. Старото се е уволнило. Пепи, заведи го, бе. Че се изгубите. Да. Хора, ще половим още малко и... За какво ти вика толкова клонове? Клон за клон. Бе, какво стана, бе? Тая риба нещо... Добре. Иди. Заваля. Чакай, бе, оправя го, бе. Аз се чуда, що ме забива толкова с... играчката. Добре, хора, падна ми се някакъв лък. Не те знам. Пламък едно неразрушимо с 3 сила 3 бати, як е лък, човек. Отивам да си го оправя. Тъпото е, че нямам стрели. Може. Хора, ако забива, съжалявам просто. Много хора с интернета, домашния и... Сори. Не се забравя за добре. Аз я имам. Хора, какво да правим? Чудим се какво да правим. Де знам, бе, брат. Какви свещи, бе? Факли. Хора. После като се качи клипа, пишете в коментарите. Те май са не са изключени. Пишете в коментарите какво да построим в сървъра следващия път. Не, няма да. Ще се сипа едно. Така.
Има, много голямо. Аз съм на много. Той е на много далеч, ама. О, Васко е. да. Ако правиш нещо на място, ама никъде, защото ще си забива. Абе, нищо не правя. Искам само питам, дори аз. Колко пъти да ти го там? Никога се пиши на 800 метра. Ти ли си трезубеца, бе? Ти ли беше, бе? Аз те запомних, бе. Скрия си трезубеца. Искаш ли е сега тафана, а? Какво? Ела. Не загрядно. Йокна бактерия. 12 цента, брат. 12. Нищо се връщам. И пак ще има плаване. Газ. Има още една овца. Аз си вече вълна. Добре. Да, фанах си купичка. Мама, тя да е при теб овцата, аз съм на 850 координати, брат. Имаш ли го? Да. Откъде е? Твоето много яко е, брат. Може да спираш на пауза, моето не може да се спира на пауза. Ей, виж, има заек вода. Във вода. Да, брат, на тебе, виж на мен как ми, виж на теб как ти е. Да. Това е, защото трябва да ти оправим това. Виж! А моето сега, ако го цъкнеш, ще сме. Аз мога да рисувам, нещо да покана и мога да го и прибираме така. Това е много яко. О, хора, вече 2 дървета пораснаха. Виж, бе. Виж колко са. Супер. Аз не знам дали да си правя къща или да спомня аз. Яко ще е да си направиш, защото виж се ти двамата имаме. Ако искаш, ще отсеча дърветата и тук си направи една. Окей. Ай, отивам да взема една брат. Ти, аз съм на 900 координати, брат, виж. Даже повече май не мога. Не, аз се връщам, верно, не мога повече. Ето, 900 координати. Село. Супер. Града, трябва да има нещо яко. Да. Ако има нещо. Ба, може и да е това. Аз съм на 900 минус. Не е това, дето. Не е това. Аз го намерих. Тук има. Не. Ще взема, после ще взема цялата. Чакайте. Хора, ще спра така на едно място за малко, защото искам да го видя какво ще намери. Не, тук няма нищо в това. Тия къщи. Чакай, стой. В това тук повечето има. Да, в тия къщи има. Ето в тая. Защото има тук те. Виж колко хляб. И картофите и тях се събери. Като че можеш да си вземеш сега и направо боядисано такова. Легло? Да. Ама... Не, тук няма нищо. В тая няма нищо. И в тая няма нищо. И в тая няма нищо. Чакай, няма. Аз ги знам, бе. Самата дали... Това е просто дали го взема. И тук няма нищо. Аз все пак. Ама разгледай и други. Не, там горе със сигурност ще има нещо. Там ли? Да. Мисля, че и аз. Не, в по-големите къщи има. Айран голема не го пипаш. Не, мерси. Само можеш ли да търгуваш? Сега ще видя. Мога. Ама какво има, яко виж? Чакай да видя, да, ако се сапре на едно место, ще видя. Беги, сега че ще се оплаче на Айран голема. Нема да се оплаче. Добре. Ако видиш Айран голема да идва към тебе, беги. Мамо! Един емералд за 20 пшеница.
Един. Я пък. Може да вземеш един емералд, ако щупиш тия. Кой? Тия? Тия жълтите, да. Белите. Ама взимай ги, защото той си ги взима. Така. 20 трябва да събереш такива. Къде ги взема ти 20? Имам 8. Това са репи. Това ти ги дам, брат. Ето да. Добре, иди горе в къщата. Стига бе. Направи го на такова... Какво? Да, бе. Направи го, бе. Си, че ни каза. В тази къща ли, бе? Той нагоре има още къща. Там я видяхме, бе. Май да. Чакай, сега ще видим. Да, видяли сме я. Виж другите къщи. Всички сме ги видяли. Невярно да е толкова бедно това, бе. Бедно е, бе. Абе, не е бедно, просто изпуснал си някоя къща. Сега ще видим, чакай. Не, в тя няма нищо, аз ги знам. Ма не, виж, че сме ги... чакай да видим то. То с май не може да търгува. То не може да търгува. Бе, тука, бе. Не, с него не можеш. Той се прибрал от тех. Хора, нищо не намери. Почвам да махам дървото, за да можеш да се... Почвай. Чакай, аз нали ходах за барата да взема. В този кладенец тук, ако пусна нещо, дали ще ми се получи? Да. Така съм гледал. Чакай да ни викам или да... Не мога да. Не мога. Хора, отиваме да... Аз просто взимам леглото и изчезвам. Ще му граба леглото и... Отиваме да махнем дърветата, за да може Данката... Не ми затваря така вратата, вратата тръгна ми затваря. Така. Нямам хляб и на 1000 координати. Добре съм. И какво е? Не е много. Не е много. Не е. Аз ще да на 2000. Ако ми даде. Те ще не бутнаха ли тавана вече? Да, бе. Цак. Оте? Не. Снимаме клипче за YouTube. Бе, после ми покажете как се прави това... Си направя YouTube канал. Добре, бе. Не. Не ме слухат много. Да се видиш с YouTube. Няма да им си слагате краката на моята възглавница, че фио да жемушиш. Да знае какво. Ти си добри, ти можеш да спираш на пауза. Краката кика. Що се връщава, бе? Аз не искам да се връщам, бе. Ти да не? Не така си. Знаете да ти ти. Джеки! Стави го тук. Брат ти. Ще видиш, брат ми. Стига с тия реклами. Ще го стигам за YouTube. 25 минути, аз съм на 28. И си почнал 3 минути след мен. Преди теб. Не след мен. Но да е една реклама, брат, че супер. Ора, малко забива, ама. На мен не ми забива, просто много реклами има. Той реклами. Вие, Джеки, тук пускате ли го? Ора, тук стана направо, не знам какво стана. Какво ставаш? Не, аз се връщам, защото аз не искам да се връщам, аз искам да ходя по големи координати. Добре, така по-бива. Пепи! На кои координати си? Къщи ли си, бе? Тук, бе, да. Добре, той. Кончето добре ли е? Да питам. Така, ако Васко ще потърся още малко и да ме телепортирате след малко. Както кажеш, бе. Чакай, маля, пъсих, че още едно село. Ама не е село. Хора, тъпото е, това дърво, че е розово. Ама мен ме кефи.
Ти виж тук колко дърва розови има. Ти дама... Пепи, сега е момента, ако искаш нещо. Защото тук са нападали дравчета, може да си вземеш листа, докато не са паднали всички. Как така ли става? Ма не, те папа. Ева си събери такива дървеца. Аз ли? Не бе, на Пепи викам. Че аз не мога. За да си посади. Че... Абе не, твоето бе, там долу иди бе. Потрашил си вика, моето дърво ли бе? Ма вие пъй дървета ли си имате? Той е на неговата къща отгоре. Си съди в дърво. Това ако ме видиш, ще ме нападне ли бе? Ява, сиде. Виж, тук вълковете, ако не ги удараш, ще ме нападнат ли? Ако не ги удариш, не. Ако ги удариш, ще те нападнат. Че аз си мина по-добре от другия път. За по-сигурност. Хора, 30 минути, това ще го превърнем в... Поредица. Не знам, какво се едно някакво стримче, брат. Аз съм на 28 минути. Не сме на живо, хора. Не сме на живо. Да. Еми хора, аз ще приключвам до тук с този епизод. Защото 30 минути и вече половин час. 28 минути. Какво? Не бе, не съм. 28 минути. 31 минути вече продължава. Аз съм с 28 30 секунди и ще спирам. Това ще е епизод. Значи това ще е... Абе ще го превърнем в пакта, хора. Казвам ви, това ще е пакта, началото на пакта е това. Така. На теб кой епизод ще ти е? Първа част, значи сезон 1, сезон 10, епизод 1 се обработва. Това ще е епизод 2. И после направо ще качвам... така да, това ще е част 2. Част 1 се обработва, част 2 ще кача сега. Ще обработим. И после вече ще снимам другите епизоди. Ще гледам да са на епизоди, няма ги правя на части. Ай, приятно гледане!